أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес за този последовател ще разказвам. Той е Хазрат Муаз бин Джабал. Негото име беше Муаз, баща му беше Джабал бин Амр и майка Хинд бин Тесал беше от Джохена кабиле Калон Абад Садик. Муаз бин Джабал, кратко име Абдуррахман беше. Негото отношение Хазрач племе Заид бин Саад бин Али беше. После Сиро Сахаба на писател каза Саад бин Али бяха двама синове, Салима и Заид. Салима, Бану Салима има в правото на Ислама. Заид бин Саад бин Хан, него сметва двама човека имаха, един Хазрат Муаз и другия неговия син Абдуррахман. Бану Заид къщите до Бану Салима бяха Муаз бин Джабал и бял и имаше красиво лице и много хубави зъби и бяха очи много хубави. От младите хора на своя народ беше по-хубав, млад и много раздаваше по пътя на Бога. Абу Нуайм каза, че Муаз бин Джабал с ансарите младите за добро, за сърмота и за раздаване по пари по пътя на Бога беше добър. Хазрат Муаз бин Джабал бете Акбар самне 70 ансари участвали. И той при Исляма беше 18 години. Той участва в битката Бадър, битката Хандак и във всичките битки той беше с пророка саллалаху алейхи ва саллям. В битката Бадър той участвал тогава, когато той беше 20 годишен или 21 годишен. Той е така брат, който беше от една майка и бащи бяха различни. Хазрат Абдулла беше в битката Бадър. Аздул Габа каза, неговия брат беше Сахал бин Мухаммад бин Джад и Сахал бин Салима. Сахал беше от Бану Салима, затова Бану Салима казваше, той е от моето племе. Когато мухаджирин дойдоха в Медина, тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям Хазрат Абдулла бин Масуд прави на него брат на Муаз бин Джабал. Това пише в различните книги на историята така. След приемайки исляма, Хазрат Муаз бин Джабал с младите момчета на Бану Салима чупиха идолите на Бану Салима. Разказвайки за един последовател, разказах тази случка, как те разрушиха идолите на своето семейство. Така пак ще разказвам. Амр бин Джаму, той имаше един идол от и беше един той много уважаваше на това. След Окба самия Бану Салима правиха
бейт и Муаз бин Джабал също беше. Синът на Амар Муаз също прави бейт. Тази случка, който разказах, преди разказах за Муаз бин Амар. Той каза баща си Амар, той така прави, че този идол, който той имаше в къщата си, той през вечерта, той хвърли на мръсотията, където имаше на улица. Той вземаше той каза, че той Амар взе това в свет, че ако ще разбирам, който така прави с моето идол, ще наказвам него. Пак тези младите момчета правиха така също с този идол. Той беше на улицата. И той сложи своя идол в къщата си, сложи там сабия. Каза, че аз не знам, че кой прави така с тебе. Сега оставя тук сабията, сега защитава и себе си. След това Амар каза, че идол не беше тук. И там беше в един мъртъв куче, в гърлото беше там. Така той много притеснява и мисли, този идол, който беше моя баща, той няма толкова сила, че имайки сабия да пази себе си. Тогава той как ще пази на мен? И повече това, че един мъртво куче, там той беше сложен в гърлото му. Как той може да стане Бог? И така той се обръща към исляма и така стана той мусулманин. Аз Муаз бин Джабал така знаем, че как той обичаше на пророка, че след битката Охот, когато пророк Сарасан се върна в Медина и от улиците хора плачеха, пророк Сарасан каза, защо плача така? Каза, че жените на ансарите, те плачат за мъчениците си. Пророк каза, че няма никой, който ще плаче за Хамза. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за Хамза се моли за прошка, когато Саад бин Муаз и Саад бин Убада и Муаз бин Джабал и Абдулlah бин Раваха това слушаха. Те отидоха в своите махалета и те се събираха на жените, че няма да никой ще плаче за мъчениците на Ансар, докато първо да плачат за чичуджа пророка саллаллаху, че в Медина няма никой да плаче. Това беше обич с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Защото пророк саллаллаху имаше болка заради Хамза. Забранено е така да плаче жените, но тук пророк саллаллаху алейхи ва саллям за малко време позволил. И чувстваше, гледайки, каза, че щяха хора да така да плачат за Хамза, но така плачене е забранено в исляма. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям е забранил това. След победа на Мека, пророк саллаллаху алейхи ва саллям за Хунейн отиде към Хунейн до Мека, до Таиф има една долина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Муаз бин Джабал остави в Мека, че той да учи религията на хората на Мека и да ги учи Корана. А Муаз бин Джабал в битката Табук той участвал. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям когато за Кааб бин Малик питал, той остана в Медина. Тогава един човек на Бану Салма пред пророка саллаллаху и разказва слабости
тогава Муаз бин Джабал каза, че ме пророк, ние винаги гледаме добрини при него, не гледахме слабостите. Това беше добрите морали, че да не разказва слабости на един човек, когато той няма там. Тогава каза, че аз слушах на Хазрат Анас, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в неговата епоха време 4 хора се събираха Корана. Те бяха от ансарите: Хазрат Муаз бин Джабал, Хазрат Убай бин Каб, Хазрат Зайд бин Сабит и Хазрат Абу Зайд. Хазрат Зайд беше чичо на Хазрат Анас. Хазрат Абдулла бин Амр разияллаху таала анхума каза, че аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че учете Корана от 4: Ибн Масуд и Робана Салим и Убай бин Каб и Муаз бин Джабал. Това е от Бухари, който втория халиф каза, преди това беше за Хазрат Каб, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че има един джамаат от Корана, който целия Коран наизуст учейки от пророка саллаллаху алейхи ва саллям научиха на другите хора. Те бяха великите 4 учители. Тяхната работа беше, те учиха Корана от пророка саллаллаху алейхи ва саллям и научиха на хората. И зад тях имаха много последователи, които учиха на хората. 4 велики учители: Хазрат Абдулла бин Масуд, Салим, Муаз бин Джабал и Убай бин Каб. Първите двама са мухаджир и двама са ансари. Като работа Абдулла бин Масуд беше един работник, Салим беше свободен роб, Муаз бин Джабал и Убай бин Каб бяха главите на Медина. От всяка група пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки на всичките групи и направил учители, в хадис пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, пророк саллаллаху каза, че онези хора, които искат да учат Корана, трябва да учат тези 4: Абдулла бин Масуд, Салим, Муаз бин Джабал и Убай бин Каб. Тези 4 бяха онези, които целия Коран учиха от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, слушайки и четоха пред. И освен тях много последователи направо учиха Корана от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В една традиция пише, един път Абдулла бин Масуд чел една дума и Умар каза: не така, така трябва да четеш. Тогава той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям така каза на мен. Аз дума вземайки на него отиде при пророка и каза на пророка, че той не рецитира Коран правилно. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям: Абдулла бин Масуд чете. Когато той чел, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: той правилно чете. Умар каза, че вие така учихте на мен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям: това също е правилно. Така знаем, само тези 4 сахаба не само учиха Корана, другите също научиха от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Умар каза, неговият въпрос каза, че Умар също учеше от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Анас бин Малик каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: в моя народ най-повече Абу Бакър е милостив с моя народ, от моя народ най-повече милостив и милосърден е Абу Бакър с моя народ, и в религията най-силен Умар и най-повече сърмува Усман,
и най-хубаво решава Али бин Аби Талиб и най-хубаво знае Корана Убай бин Каб и най-хубаво знае позволено и позволеното Муаз бин Джабал и най-повече който знае задълженията Зайд бин Сабит. Слушайте, пророк саллаллаху каза, че всеки народ има един амин и този амин за този народ е Абу Убайда бин Джарах. Тази традиция преди също разказах и горе-долу така Абу Хурайра каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че колко хубави са хората Абу Бакър, колко е хубав човек е Умар, колко е хубав човек Абу Убайда бин Джарах, колко е хубав бин Усайд бин Узайр, колко хубаво е Сабит бин Кайс бин Шамас и колко хубаво е Муаз бин Джабал и колко е хубаво Муаз бин Амр бин Джаму. Муснед Ахмад бин Хамбал там пише тази традиция и Муаз бин Джабал каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един ден вземайки неговото ръце каза: о Муаз, аз наистина ти обичам теб. Муаз каза, че моя майка и баща даде живота за теб, аз също обичам на вас. Той пророк каза: о Муаз, аз защитавам те след молитвата да така да рецитираш, да не изостави никога, да казваш: о мой Бог, помагай на мен да хваля на теб и да благодаря на теб и да се моля най-хубавия начин пред теб. Муаз бин Джабал каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: дали да ти разказвам за едната врата на вратите на рая? Муаз каза: да, защо не? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че да четеш ла хаула ва ла кувата илля билlah. Муаз каза, че той пита на пророка саллаллаху алейхи ва саллям за най-хубавата вяра. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям отговори: афзалул иман, най-хубава вяра е, че ти заради Бог да обичаш и да заради Бога да имаш омраза и винаги да хвалиш с езика си на Бога. Муаз каза, че още какво има? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: и за хората да обичаш това, каквото обичаш за себе си. Да харесваш за хората харесваш това, за което за себе си харесваш. И за тях да не харесваш това, което за себе си не харесваш. Джабир бин Абдулlah каза, че Муаз с пророка саллаллаху алейхи ва саллям се молеше и след това той отиваше при хората си и водеше молитва там. Първо в джамията Нави се молеше, след това отиваше в мохалата си. Там той водеше молитва на своите хора. Това пише в книгата Бухари. Аз Джабир каза, той каза, че Муаз с пророка саллаллаху алейхи ва саллям се молеше, след това отиваше в мохалата си, водеше намаз. Една нощ той се моли иша намаз и след това отиде при хората си и така той рецитира главата Бакра. Един човек е застана там, той прави салам и той сам се моли, когато гледа, че дългия глава чете и не се моли колективно. Хората каза, че ти дали си стана лицемер, ти изоставиш колективната молитва и се молиш не колективна молитва. Тогава каза: не, кълня се името на Бога, аз не съм лицемер. Аз ще отивам при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и ще разказвам на него, че така правих.
аз не съм мунафик, аз ще разказвам това на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че ние имаме камели и докараме вода от едно място на другото място и даваме тази вода в къщите си. Целия ден ние работим. Муаз се моли с вас молитвата Иша и след това той рецитира главата Бакра при нас в нашата махла и водеше намаз. Тогава пророк се обърна към Муаз. Пророк се обърна към Муаз и каза, че о Муаз, дали ти изпитваш на хората? Дали ти изпитваш на хората? Защо даваш проблем на хората? Каза, че какво давам? Давам така да четеш. А Джабир каза, Вашамсе вазухаха, вазуха валлейли за якша и Сабир исма бикалала, че каза тези глави, пророк съм каза да рецитираш. Това пише в книгата Сахих Муслим. В Бухари също така пише. Хазрат Джабир бин Абдулла Ансари каза, че един човек дойде с камилите си, вода имаше при него през нощта. Той гледа, че Муаз рецитира, водеше молитва. Той отиде към Муаз. Муаз рецитираше главата Бакра и Ниса. Той изостави намаз. Той знае, че Муаз не харесва това. Той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, този човек, който имаше камили, и каза, заплаква за Муаз при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк три пъти каза, о Муаз, ти изпъстваш на хората. Защо така са дългите глави, че рецитираш? Защо не са бисма раби краля, Вашамсе вазухаха, валлейли за якша да рецитираш? И след теб сатари и болни и хората, които имат нуждите, рецитират молитвата след теб. Това пише в Бухари, втория халиф, разилата ланху, за малките глави да рецитираме. За пророк саллаллаху алейхи ва саллям, как посвети на Муаз, каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям сура Ала, сура Гашия, сура Фаджр и така и другите глави в колективните молитви така харесваше да рецитира. Насей от Джабир каза, че Муаз бин Джабал един път рецитираше, водеше молитва, че един човек се моли с него. Хазрат Муаз рецитира дълга глава. В някои глави, че той глава Али Имран или главата Ниса рецитираше. Когато молитвата стана дълга, той изостави молитвата и в другото място в джамията се моли. И така той се върна. След молитвата някой човек разказва тази случка на Муаз, че вие водехте молитва. Един човек дойде и той се моли с вас, но когато вие дълго рецитирахте, той изоставяйки молитвата се моли и така се моли от джамията и се върна. А Муаз каза, той може би е лицемер. След това той каза, Муаз, тук пише, че Муаз самия разказа това на пророка съсъм. И каза, аз водих молитвата, един човек дойде, но когато молитвата стана дълга, той изоставяйки молитвата се върна и се моли самия. Когато този човек знае това, че при пророка съсъм някой полаква за мен, той отиде при пророка и каза, че о мой пророк, аз дойдох, когато аз влязох, той водеше молитвата. Аз се молих с него, но той много дълго води намаз. Ние работим целия ден. Моята камила стоеше без храна. Аз се молих моята молитва и в къщата дадох храна на моята камила в къщата си. Пророк съм слушайки това,
пророк саллаллаху алейхи ва саллям, слушайки това, се ядосва на Муаз и каза Муаз, че дали ти изпитваш на хората събе бисмилlah шамси ва зухаха вал фаджр вал лейли иза яхша, и защо не си рецитирал тези глави и защо започва да рецитира дълги глави? Това знае, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че те са тези глави, че в някое време той да рецитира дълги молитви и когато има проблем, но малките глави и тези глави трябва да рецитираме. Трябва да помним също, а не само да рецитираме тези глави, но основно, че дълги глави няма да рецитирате в колективната молитва. Но както има положението, някои хора, както те знаят, някои знаят малки глави и такива хора водят, могат да рецитират така. Основната съвет е това, дългите глави не трябва да рецитират в колективната молитва. Има стари хора, болни хора, работници участват. Муаз бин Джабал каза, че аз се качвайки на камил, се яздех след пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Между него и мен беше само тухлата. О Муаз бин Джабал, аз казах, да, мой пророк, че той е за мен добрина. След малко пророк, о Муаз бин Джабал, пак казах, лабейк я Расулаллах, че той е добрина за мен. След това малко, о Муаз бин Джабал, че аз казах лабейк я Расулаллах, че той е добре за мен. Дали ти знаеш, че Бог какви права има над хората? Аз казах, Бог и неговия пророк знае. Каза, че Бог има това право хора да се молят пред него, че хората да се молят пред Бога и да не правят равни никой с него. След това малко пророк о Муаз бин Джабал, аз казах лабейк я Расулаллах, това е добро за мен. Каза, дали ти знаеш, че хората какви права има над Бога? Първо има Божия право, след това хората какви имат права към Бога, когато те починяват на Бога, тогава хората какви права има от Бога. Аз знаех, че Бог и неговия пророк знаят. Пророк саллаллаху каза, че той да не казва на тях, които слушат така на Бога и починяват, това правото на Бога, че Бог да не наказва на тях. Това пише в книгата Сахих Муслим. Муаз бин Джабал каза, че в един път пътувах с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, един приближих до него, ние вървяхме. Аз казах му пророк саллаллаху алейхи ва саллям, да разказвате добрина, с която влизам в рая и да пази на мен от огня. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ти си питал велико нещо. Това е ясно за това, на когото улеснява Бога. И след това каза пророк, че да се молиш пред Бога и да не правиш никой равен с него, да се молиш колективната молитва, да наказкат, пости и през Рамазана и прави хаджлек на Бейтулла. След това каза, че да не ти разказвам за вратите за добрините. Разказка и то каза, за вратите на добрина ще ти разказвам, че постия ще ти пази и садка така изгася греховете, както вода на огня и през нощта тахаджуд молитвата. След това пророк рецитирал този стих. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين
че те удалечават от леглата си, когато те викат на своя Бог, искайки прошка от него. И каквото ние дадохме на тях, те харчат от това. И няма никой жив човек, че какви сладости за очите им има съкрито за тях. Награда за това, каквото те вършиха. Каза, че най-великото нещо и калон за това, и да великото нещо да ти разказвам, че това е джихад. След това каза, дали ти разказвам такава нещо, което има основа за всичките тези неща. Около това вървят всичките добрини. Казах да, пророка. Тогава пророк Сарасусън взе своя език и каза, че спирай това. За езика каза, че спирай това. Аз казах, че ме е пророк. О, пророка на Бога, саллаллаху алейхи ва саллям, дали наказание ще бъде за това, каквото ние казваме чрез това? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о Муаз, да стане добро с теб. Но хората ще падат в ада, каквото те ще разказват своите езици. Тези ирани, които дават своя език си, така, които правят развод, раздор и другите грехове от езика. И когато езика разказва слабости и грехове, това пророк Сарасъм каза, така хората ще падат в огня на лицата си. Затова трябва да използвате на езика си с добър начин и да разказвате добрите неща с това. Кааб бин Малик каза, че Муаз бин Джабал в живота на пророк саллаллаху алейхи ва саллям по времето на Абу Бакър в Медина даваше фетва. Мухаммад бин Сахал бин Абу Хасма от баща си каза, че пророк в времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям три хора от мухаджирин и от трима от ансарите дадоха фетва. Хазрат Умар, Хазрат Усман, Хазрат Али, Хазрат Убай бин Кааб, Хазрат Муаз бин Джабал и Хазрат Зайд бин Сабит бяха. Хазрат Абдуррахман бин Касим от баща си каза, че Абу Бакър Сидик, когато имаше някакъв проблем, в който той трябва да вземе съвет от хората, тогава той от мухаджирин и ансар той викаше и събираше. Хазрат Умар, Хазрат Усман, Хазрат Али, Хазрат Абдуррахман бин Ауф, Хазрат Муаз бин Джабал, Хазрат Убай бин Кааб и Хазрат Зайд бин Сабит ги събираше. Тези всички в времето на Абу Бакър дадоха фетва. Това беше ифта комисия и те имаха членове и позволи на тях да дадат фетва на това знание, което те учиха от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Муаз бин Джабал по времето на Абу Бакър отиде в Сирия и там той живееше. Когато Муаз бин Джабал отиде в Сирия, Хазрат Умар каза, че от Медина и каквото той даваше фетва, хората се нуждаят от това. Хазрат Умар каза на Абу Бакър, че хората имат нужда от него, да спирате на него. Но Абу Бакър отказа, разказа това, че този човек, който има желание и той желае да стане мъченик, аз не мога да го спирам. Хазрат Умар каза, че клянся името на Бога, че човек може да стане мъченик на леглото си. Саур бин Язид каза, Муаз бин Джабал през нощта, когато се молеше таджид молитва, се молеше така: о мой Бог, моите очи спят и звездите имат. Ти си жив и силен Бог, о мой Бог, че аз не желая рая както трябва и не удалечавам от огня както трябва. О мой Бог,
напътвай на мен, че в следващия ден, страшния ден, да дадеш награда на мен. Ти изпълняваш своето обещание. Хазрат Ибн Малик каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато Муаз се ядеше след него, каза: о Муаз бин Джабал, той каза, че о ме пророк, аз съм тук. Аз съм пари пророка си. Той каза, че о Муаз, той каза, че аз съм пари вас пророка. О Муаз, аз съм пари вас пророка саллаллаху алейхи ва саллям. 3 пъти пророк каза на Муаз, каза, който ще свидетелства с истинското сърце, че няма друг Бог освен Бога и Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е пророка на Бога, тогава Бог ще го пази от огня. Той каза, че ме пророк, дали аз да обещавам на хората, те ще се радват да разказвам тези неща на хора. Пророк саллаллаху алейхи тогава те ще казват, то е достатъчно да не вършат добрини, да не разказвай на хората. А Муаз, когато имаше шамат, тогава той каза, че пророк саллаллаху така каза, не каза на другите. Той каза, че аз сега да разказвам на хората. Тогава той каза, но когато беше здрав, не каза на хората. Валиулlah Шах Сахиб в тълкуване на Бухари пише, че в хадисите пише, така каквото пишат за зараните, да разказват само на особените хора, защото обикновените хора няма да тълкуват правилно и ще имат вреда за тях. А не само да разказват, някой каза ла иляха илlallah Мухаммад расулуллах и не трябва да вършат добрини. Но въпреки мусулманите сега така вършат, че те имат по името на мусулмани, те казват от устата си калима, но вършат добрини. Шах Сахиб каза, че този хадис разказва за тези неща, които са свързани с муслим така. Една традиция от Ибн Масуд, думите са, че пророк също каза на хората да разказвате колкото разум те имат. Защото някои неща ще ги и сложат в изпитания. Ние гледаме, той пише, ние сега гледаме, че вярващите Шах Сахиб така също пише, те са другите традиции, друго ще стане. След това той пише, ние гледаме, че как хората ла иляха илlallah, че хората казват, че то е достатъчно и не изпълняват другите неща, които са свързани с шария, и така дава сертификат на хората и не гледа, че другите неща също са свързани. Всеки ходжа на мембър, когато проповядва, то казва, че онези хора, които се моли след мен, рецитира калма, то е достатъчно този сертификат за него. Той пише, тези вярващи, за тях пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че вяра няма да има в сърцето и нито на езиците, на звезда Срия се отиде за крайно време. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза това, че те рецитират калма. Онзи хора до смъртта си ще пази да прави равен с Бога, той влиза в рая. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за Муаз 3 пъти се мълчи. И след това разказано, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че
двама три пъти, когато пророк той каза лабек, лабек, аз съм тук, той се обърна, че пророк какво иска да казва. Когато той има сила и особено се обръща към след това пророк каза, че той да помни това правилно и да той да действа на сърцето. И пророк три пъти така каза, той да се обърне внимание. А Муаз също той уважава думите на пророка до смъртта си. Той разказва, че най-важно нещо той трябва да разказва и да не Бог да не наказва, че ти имаш знание, ти не разказва на другите за знанието, да разказва на онези хора, които имат първо знание за това. Днес ние гледаме мусулманите казват, че ние вярваме, рецитирайки калма, те мислят, те са далечни от да правят равни с Бога, но сърцата са пълни с идолите. Големите ходжи също оповават на светските неща, ако гледаме на тях дълбоко. Този хадис, който преди разказах, рецитира, че няма да докосва огня онези, които рецитира калима. Това също е явно, че тази награда Бог ще даде. И никой човек не е неговата работа да даде фетва на онзи човек, който рецитира калима на мусулманин, че кой е мусулманин и кой не е мусулманин. Тези фетва, те са срещу учението на Корана. Тези мусулмани в нашата епоха, който Миладун Наби имат за Рабиул Аввал, това е истината, че учението на пророка саллаллаху алейхи ва саллям да подчиняват неговия пример, а да разказват себе си мусулмани, това не е достатъчно, който рецитира калма, да остават заради Бога. Те са тези неща, които пророк саллаллаху алейхи ва саллям хората ще радват. Хората така ще се радват на пророка, рецитирайки друд на него, да благодари на Бога, че той на религията на пророк саллаллаху алейхи ва саллям не изостави. И както той обещал, както той предсказал, за да се оживи религия, той изпрати обещания Масия, който на този калма и шария и разказва истината за тези неща, че в истината огъня на ада да отдалечава от нас и Бог да даде разум на тези хора, които отказват на обещания Масия, да разбират това и на нас също, на истинското учение на исляма и да истинско да разбираме на калима и да подчиняваме тези заповеди. Муаз бин Джабал каза, че ние с пророка саллаллаху алейхи ва саллям за битката Табук излязохме. Той колективно се молеше молитва. Зохр, Асар и Магриб Иша колективно се молеше един ден. В молитвата той чака за малко, той изляза навън. И Зохр и Асар колективно се моли, пак отиде вътре, пак излиза и Магриб Иша се моли колективно. И след това пророк каза, утрин вие пристигнете до извора на Табук. Имаше там време между тези 4 молитви и може би Зохр Асар с Асар колективно и Магриб Иша с Магриб първото време, докато деня не излизаше. Ще пристигнат до извора, когато ще има деня. Утре вие ще пристигнете до извора на Табук, докато ден излиза деня, вие не пристигнете там. Че през деня вие ще пристигнете там. Пророк саллаллаху разбира като онзи, който ще пристигне там, да не пие от това, докато аз да не пристигна там. Да не пиете вода, да не
докато аз да пристигна там. Хора, ние пристигнахме там. Двама пристигнаха преди нас. И извор беше много малко вода имаше там. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям пита, че вие дали докоснахте водата? Двама каза, да. Ние извадохме вода. След това пророк съвсем каза на двама, аз спирахме на вас. Защо вие докоснахте тази вода? Както Бог пророк съм казал, след това хората извадоха малко да са и в един тенджер събираха вода. Много малко вода имаше. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям и там сложи в своите ръце и лицето и пак хвърли тази вода в извора. Там до извора той измие лицето, вода хвърли в извора. Това извор започва да излиза вода от този извор много хубаво. Преди беше малко вода и хората изпиха вода и станаха сит. Чето проксам, о Муаз, ако ти имаш дълг живот, ти ще гледаш това място ще изпълни с градини. Тази чудо стана тогава, когато пророк съсърм пристигна до Табук. Сират ибн Шам пише и се връщайки от Табук в една долина беше Мушаккак името има за тази долина. Имам Малик в своята книга Мота там разказа Мухаммад бин Абдул Баки Заркани и тълкувайки този хадис каза, че Абу Валид Баджи каза, че той е от Бога, който стана. Муаз особено каза, пророк съсъм за това каза, че той отиде в Сирия и там той почина. Пророк съсъм знае, че Муаз ще гледа това място и този долина, там ще стане, тук ще има много градини. Абдулла ибн Умар Абдулла Бар, че Ибн Васа каза, аз до този вода гледа цялото място, там има много хубави дървета и това може би ще стане до края на свет. Така пророк съсъм предсказал. В книгата за живота на пророк съсъм пише Табук. Мекма Шария Рейс каза, този извод преди 2 години от 14 века постоянно имаше и след това имаха тювели и извор отиде, вода отиде там, 25 тювели. Сега този извор нема вода и той отиде към един тювел, къде гледахме, че има 4 инчи един пайп. Без машина има извор и там гледахме с другите тювели. Това е чудо на пророка съсъм. Днес Табук толкова вода има, че Мадина и Хайбар, освен това не гледахме толкова вода. Това е истина. Водата на Табук е по-хубав от тези двете места и сега има градини в Табук и предсказания на пророка съсъм. Мястото на Табук изпълни с градините и всеки ден има нови дървета. И следващия път ще разказвам. Сега има няколко джанази след молитвите. Първо, Мौलवी Фарзан хан Сахиб, че мубалик инчарж зила Хорда Дуниягар Риша. Той беше болен за тайфоид пневмония. На 10 октомври той отиде в болница. Там той почина и на лилахи и на илайхи раджиун. Той беше муси. Той застава жена Скина Бегам, дъщеря Фария и син Рехан изостави в джамата. Той беше напредваше, беше добър. С другите мубалигин той гледаше. Много добър човек беше, скромен, мирен човек беше. 1980 джамия Кадиян той свърши
Джамия Кадиан. Отиде в джамия в 88 година. Той дойде в полето с много трудолюбие. 39 години той работи. На много место той прави бед и има джамати. Неговата жена Скина Бегам каза. Мой саб казваше, че първи път в Хариана той отиде за работа. Нямаше място. Не беше Ахмади там. На различни места той отиваше и проповядваше и така правеше център. И в Хариана той призна до село. Той съобщи на хората. Един човек беше, че нашата крава не дава вода. Ако вие сте истински човек, че аз да лекувате на моята крава, ако така ще стане чудо, ние ще правим бед цялото семейство. Той каза, Моли Сахиб каза, аз се сурафате и друшриф и се молих на вода, дадох на него, той отиде с вода. В същата нощ там останах. Там беше едно дърво. Цяла нощ останах там, се молих, че нека Бог да даде чудо за обещания Месия сутрин. Мой се каза, той човек взе мляко, за се Моли Сахиб. Нашата крава дава мляко и нашето цялото семейство знаем, че джаматът е истински джамат и участваме в това. Неговият син Рехан каза, той беше скромен човек, много меко сърце имаше, обичаше на всичките и вояваше и служеше на джамата, така той прекарва, починяваше думите на халифа и така посветваше на нас. Винаги с обич той гледа нас с джамат. В джамата и също помагаше на майка в дома. И целия живот той пази своите молитви и също той пази нашите молитви. Винаги напътстваше на нас към правия път. Всичките молимини мулигин, всичките така пишат. Ибн Салит беше много добър човек беше и никога не гледа, че той ядосан. Следва джаназе Абдулла Мусико, локал мишни Малайзия. 7 октомври той препадна, отиде в болница и така почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той беше 68 годишен, той беше муси. Освен жена и 8 деца той остави. Двама мурабби Салаудин и Масрур Самед, той беше Абдулла Мусико се рада в Филипин, Muslim Organization. Той срещу държава работеше да правят исламска държава в Филипин. 73-та година неговите родители дойдоха в Малайзия и Сакън Саба живееха. Бог дал добро със него. В съня той много пъти са обещания Масия с втория халиф, третия халиф той гледа и в годишно събрание. Такина Бало, 73-та година той отиде и там, гледайки годишно събрание, така неговата вяра стана по-силна и той прави бед. Сандакън, където той явеше, там нямаше мисионер и той искаше да учи за литературата на джамата. Много проповядваше, така той проповядваше на хората, на приятелите и на роднините. Много хора станаха Ахмади чрез него, в исляма влязоха. И за проповед той дал своя живот заради Бога. Като мисионер той работи. И така в Филипин няколко години с Хайрудин Мусул той работи. Заради добрини и скромен беше, имаше страх от Бога. Там той работи с много добър начин.
и с християните той говореше. Много хора станаха мусулмани чрез него. Не може да говореше урду, но учеше. Много поеми той наизуст знаеше. Беше гостоприемлив. На петъчен ден той служеше на хората. Дисциплина имаше. Искаше, че всеки човек да има дисциплин и така възпитаваше на хората. Преди няколко хора той не вървеше, но не спира работата си заради тази болка. Трета джаназе Абдул Вахид Моллам Сисла Кадиян на 12 септември почина 56 годишно. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговото отношение беше християнин. Най-първо неговия големия брат, който ретайр моллам Башир, прави бейт. След това цялото семейство стана мусулманин. След когато стана мусулман, той джамаатул Башир чете 3 години. Оттам в различни места той отиде за проповед до Кадиян. В Кадиян също той беше молим. Починяваше с много добър начин върши своята работа и много хубаво проповядваше чрез него. От Кадиян 3 християни и 3 семейства станаха Ахмади и двама с благословите. Те са муси, а не само станаха Ахмади и напредваха в добрина. Тоест жена, един син и две дъщери. Неговия син в тази година той стана мураби мисионер. Нека Бог да увеличава място на всичките тези мъртвите хора и да ги прощава. И на техните деца и потомства да продължават да вършат добрини като тях. И както те имаха желание, както те възпитават своите деца, така Бог да върши с тях. И с халифа и да помагат те да вакфи на зиндagi няколко деца има. Нека да ги прощава, както ви казах. След молитвата, след петична молитва, ще водя джаназе намаз. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر